Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така искам да се извиня, че по време на клипа микрофонът ми пука. Не знам защо, но понякога се побърква. А сега, приятно гледане. Между другото, Турбо, ако аз намеря някой, който е дебел и е умрял... Ох, това ме гори! Въй! Чувам педото дясно на мен някъде. Нека дойда насам. Еха, тази карта наистина е голяма. Мога ли да вляза в тази къща? Я да видим. О! Човек, мога! Приятелко, направи място! Чакай! Аз ще си правя барикада. Така. Слагай това. Опе! Не, затворете. Влиза. Кой влиза? И мина покрай къщата и се отказа да влезе. А затворете вратата, човек! Гледам. Ужас! Кампи пред вратата и ще ви изтроли като я видя. Ще влезе вътре да ви издаде. Аз излизам от тук, твърде рискована е тази къща. Чакай, слушай ме сега, върни се назад. Отиди към стълбата, където се качват тия моб. Чакай, къде да тръгна към тази стълба? А. Така, горе. Към нея и да се кача нагоре. Да, сега се засили, скочи на... А сега обърни се на другата страна. На там. Не те знам на къде гледаш, аз те гледам от фри камера. Да, продължавай нас. Продължавай. Къде? Тук да застана. Ето така. Кликни вът. Да, кликни и се смали. Ето, аз съм малък. Така не се виждаш, човек. Не може да те види. Само ако те погледне отдолу точно може да те види. Само като те гледа директно отдолу те вижда. Еми, аз не мисля, че отдолу даже ме вижда. Се, аз не те виждам въобще. Ето, казах ти. Казах. Мина покрай мен и не ме видя! О, спечелих! Без да правя нищо. Да, защото монстрът е така добър да ти издаде никакви позиции за малки неща. Не завиждай, че съм малък. Така, паралакс. Ааа, това е Бойко Борисов ли е? Кой бе? Да, Бойко бе. Въобще не съм нахален. Искам 20 000. Но! Условието е, че следващите три излагащи момента на теб не подлежат на коментари и отиват директно в клип. Добре, абсолютно съм съгласен да направим този... Това не се получи, не мога го измисля. Та пак! Тихо, добре, съгласен съм, айде дай ми ги. 20 000 точки! Човек, обърках човека! Изпратих ги на друг! Не си, дай ми ги. Аааа! Ужас! Как? На Кристо ли ги прати? Базикам се, ето ти ги. А така, жив и здрав. Абе, къде е педото? Защо всички бягат от тук? Къде? Мисли, че намери педото. Човек, той ме изхвърли от картата! Омага, че така виждам над мапа и в момента мога да гледам какво се случва на джъмпа. Човек, гледам през мапа, виждам го насякъде. Монстър, разчупи играта. Дай ми сега 2000 точки, за да си купа патешки пояс, моля те. Боже! Това са най-зле донейтнатите 2000 точки. Жив и здрав да си, Васе. О, Турбо е педо! Ето защо мълчи! Те са на Турбо, край. Тук сме като шведска маса! Остър, искам да те видя. Човек! Прилича на някаква сладоледена топка! Васе, чак искам... Ела тук да видя докъде си. Ето го! Ето го! Най-накрая той дойде! Педунчо! Йес! Прескочих го! О, да! Бързо да бягам. Бела тука бе, малко зверче бе. Гато мръсна. Зад мен ли си? Не мога да погледна, мен ме е страх. Бебе, това как успя да прескочи бе? Така, изпуснах му се! Прекрасно! О! Това малко нещо ми изкара къла. 10 секунди! Йес! Няма да ме убие този път! О-о-о! Има две педота! Човек, елате най-долу! Тук сме се събрали аз и... Четири момичета! Къде най-долу? Път ти паши се, бе!
О, не съм педо. Как трупа отново, бе? Това не е честно! Ето го! Мечо Гризли! Стой далеч от нас! Век, аз буквам не мога да се чувам тук, прекалил съм голям. Прескочи го! О, турбовото! Ела ме хвани! Рипва се, рипва се, рипва се. Няма да умра, няма да умра, няма да умра. Да, няма да умреш, ама... Човек! Какво каза? Ти лутни сте, това изскочи буквално докато... В смисъл, това изскочи! Точно когато се появи пред мен, аз не те виждах! What? Господи, моля те! Дай ми силата! Няма да я получиш. Yes! Удри! Ей, ще ви изям! Съвсем моля те, не дейте кара. 3, 2, 1! Педо е тук! Започваме мощно! Елате! О да! Всички ще умрете! До един! Момиченце! Някаква ме издава в момента. Няма да се измъкнеш! Ти ще умреш! Ела! Ето тук сега на този завой! Така! И ти! Ела! Бързо! Само това чаках! Чувам да има някой от дясно обаче. Или поне така ми се чуваше. Не знам, я да видиме. Има ли някой тук? Няма. Я да видим дали всички скочиха. Ами не, това момиче не е. Отново ли ще бягате натам? Окей, бягайте на където поискате. Този се готви да ме прескача. Всъщност не. Оу! Нагоре ли? Айде нагоре. Момиче с часовник, ела тук. Няма да избягаш. Стичи, здравей! О, погреба ти турбо! Така и това момиче е мъртво. На тази не ли свърши стамината, бе? Ами изглежда, че не. Ето сега вече, мъртва е. Ооо, кой гоня? Някакъв малчо. Стичи, мой си. Няма да избягаш. Чакай да че се уморих да говоря. Така... Знаете ли какво? Ще отида надолу. Така... Ела тука малчото ме прескочи. И това момиче ме прескочи. Тези какво си мислят, че аз няма да се върна ли? А? Ела тука бе! Ела! Така! Пухчо е мъртъв! О, монстъре! Сладък монстъре! Къде се криеш? Ти дебело създание! Ела тука, за да не на улица си! Останаха само трима живи! Ти сериозен ли си? Защо? Как ще предполагаш, че съм там? Де сте вие малки гадинки? Ще ви избия! Ето го! Така, на къде ще тръгнат? И двамата на тук! Добре! Радвам се, че сте в една посока. Разделиха се. Отново стичито погнах. Имам 39 секунди. Стичи! Не си взема ли кървава следа в паня си? Ела тук ти дребно, вредно, малко. Настигам те. Мисля, че ти свърши стаминат. Прескочи ме! Не, човек, как ме прецака? Ами, това беше. Само трима успяха да отсрета, о не! Двама са! Убих цели 20 души за един рунд, а турбото за два успя да убие 27. Чакай. Къде искаш да се качим? Горе на кораба или? На комина. Мисля, че така като съм голям, имам по-голям шанс да се кача горе. Не. Гледаш ли сега? Как се качвам на този комин? Ами, трябва да си магиосник. Гледай сега. Не, жив. О! Аз съм горе! Айде, монстъре, с богом. Умирай. Се, моля те, кажи ми как да се кача. Няма. С богом, монстъре. С богом. Прай. Педото се качва! Аз слязах обаче. Това педо е много зле обаче, като гледам. Човек, това педо едва ми се качи по стълбата, пък да не говорим за комина. Знаеш какво? Аз слизам да си игра с него. Педо! Ела тук. Така. Той не те вижда. Вече ме вижда. Фел. Айде. Знаеш ли какво? Ела ми. Щом ти ще си педо, сега ще те тролвам. Все ще умреш първата секунда. Няма! Какво ме гледаш?
Аз ще ви казвам какво се случва. Излезте пред магазина. Ето го! Той тръгна! Освен, че бях един път педал, нямах никакъв късмет. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че в неделя от 20:00 съм наживо в Twitch. Линк към профилът ми там и към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!